от кумовете. Оригиналното най европейските кумове. Поздравяват малкото семейство, черважите, сватовете и всички прекрасни гости. За най-красивите младоженци, за най-красивата черважика специална, за цялата прекрасна фамилия. Само за Сапара, за най-големия. За Пламен Боса. Талабава Гено Кумос. Исто. Сима Жо. Я сам Евгений Митчев. Сашо Македонеца само за кума. Оригиналното кума за Сашко. Я ша ме брали се. Иди да маде ги на мама и дезаре. За европейските домове. За принцесите, за Дарья и за Йоанна. Значи, от Райчи и Флора, за VIP-кумовете от Дойчланд. Мето, Мето ела тук да говориш, аз да пея. Брат ми, не мога да мина, много хора има. Аз не мога да пея и да говоря едновременно. Ще се научиш. Обичам те. Значи, от Сашо Македонеца, за Силвана, за Панчо, за кума, а най-вече от Сашо Македонеца, Перомняк е Газдарица Кепенова, е Печаренге, а Катаро Пламени само за моя брат и колега, най-добрия Сашо Македонеца. Ай, вече те ман, ай,
Неговия истински брат за Симо, за Кома и от Кома за Сашо Македонеца за неговите братя казва Кома и от Кома дайте оригинално за най-прекрасните чорбаджи и от Салбара за Сашо Македонеца и неговото семейство. Love, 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 love